Pričao, pričao jedan. Hvala na hitsa nas. Ide na vas, trči. Cheater, cheater me dao. This is hack. Ovog reportajte ljudi, ja ležim čovjek direkt na mene. Jebem li mu majku, onu bugarsku pičku mu jebem. Jebem li mu familiju, onu usta. Да пучи хедшот и реакцията му беше да пучи втори. Стреляме? На малко е, бро. Долу е Саше. Да, бе, бро. На граната, бе? Хак? Малко. Двама. Двама са при мен, сине. Те са хаки са? Това е ретарди с хак, мачи, ясно. Омага. То взе нещо вече. Идва. Найс. Тича един. Нокна. Нокна. Той избягал на някой. Не избягал. Хай, другия прозорец. Окей, добре. Окей. This is hack. Е, оттам. То как ме прифарват? Ляво на покрив. Ляво на покрив, на жълт има. Как разбра, че го гледам? Майка ти, втори нок ма е това на това. Трябва го ходя да го дигаш. Двама са. А? То го нок са отясно някъде. Вау, отясно на мене ги фоля това гранат. Да бе, това каза. Отгоре някъде. Умря един. С глава е. Найс. Умрях. Три удара на кафеалото. Нокнаха един от тях. Нокнаха един. Брат, това е огръб. Това гили наистина не се вижда на момент. Кола идва от Northwest. Да, стрелям. Абе, друг пъзи! Те и другия. На шак има един. Дойдах от мен. Можеш ли да го пусна? Хедшот му да. Нокнах един, е там. Аха. Дига то. Идвам то ти. Дигаме се сам.
тича. Защо идваш да не стреляш по хората, да ги тичат? Горе съм ме убил. Силиан. Сейф съм, Светло, трябва тичаш към. Ти са читарите тука пред нас, бе. Ти горе не мога да не тичаш. Омон. А ти отгоре и те трябва. Горе тича, горе тича. И не едно. Ясно, дай да пуш. Окей. И ми зача. Две коли са. Те изглежда. Да. Това е много уирд човек. Аз в момента съм стресиран. Това пред нас, брат. Бати плъховата, брат. Едно е. Далеч съм, далеч. Далеч съм, далеч съм. Еми, въртя. Юслес съм, юслес съм. Ако мога ги видя, ще стрел на един пълне. What? Пром ги вижда. Двама чека в шака има сега, 100%. Тук е един. Тук се занимават сме. Да, предна. Ударя, нокна. Кула, кула. Да, ударя. Нокна. На оранжев, а не. Не, не. О. Ето там, там. Абе, върти над мен, ме. Моля, той е друг тим и ми устивам. What the fuck? Бягам тогава, бягам. What? Той отгоре го му. Можете... А, умря, ме. Сериозно ли, бе, брат? Никой не можах да взема от тук. What the fuck? Само да ти правиш, че трябва да изгледат от зона. И не е нокнат. Не са, не е другия. Биха го, може да ме дига. Ляво. Ще свали към зома. What? Той гля към мене. What? Окей, пак читър я. А, не бе. Да, да, да. Чакай, чакай. Това не мога да бъде. Това не мога да бъде. Чакай, чакай. Тие са гении просто. Няма, аз не мога да бъде. What? Той се движи. Аз не мога, аз това е цир. О? О! Де е, бе?
Браво, ляво, ляво. Мъгъка се буташ в мене, ти ме спря. Ао, дете енджо, толкова съм виждал това на света. Аз не трябваше да те дигам, ама... Има... Нокнал. Зад нас. Марка ми. Не иди. Двама на синьо. Един нокнат на синьо. Нокнат това. На оранжевето? Си нокнат тука на склада. За един хит, what the fuck. Аз отел дървото всички, от всичките взеха систа, ама Сашо ги стилна, педара. Да, де фактически един я го стилна. Де фактически, това не го бе. Май те ще стане. Влиза в другото халя. Това е unlucky просто. Слаб с фавор. Къде? Къде? Блех, не? Грана. Това до контейнера. Чакай. Това тук е! Абе, какъв контейнер, човек? Биха. Въпрос отказва. Оранжо спрям. Мога ги нежвам по-сега. Искай би си нежвят и си да надият. Брат, така да имат ли това? Моя жена. Бре. Не заради това. Моля? Какво? Мисля, аз ударям нещо, не видим. Спря. Кво е това? Не е добре. Идва в плата. Давай. Давай, давай. Уа, уа, уа. Дарва, дарва. Тук има два части. Тук има. Наляво ще... Няма стрелям, няма стрелям. Добре, де, нямаш как да не стрелям. Кой на бункер, проверихте ли го? Е. Ти реши да го провериш, а? Но, не мога разбера защо смок. Окнаха има тя. Трябва да го фанеш ти. Нямам каска. Добре. Драго фана, аз най-много оставих, най-много оставих това. Две солота са. Това в ляво мря. Бок, спок. Ма Марк ще жде, е хубаво. На скалата е, нямам вес. Е тука. Окей. Чукай този. Моля. Мокнах един.
Тука няма никой май. Сдържиш Дорина. Какво пром от ляво има? Отдолу е след. Зелено, показвам. Ясно. Това за какво пикво е, брат? Какво си ми дадам? This is hot. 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 This is hot.